Днес ще се потопим в една история, която идва от малък град, но разказва за една наистина огромна промяна. Промяна, задвижена от един единствен, отдаден човек. Това е разказ за трансформацията не просто на един учител, а на цяла общност, като всичко започва от една класна стая. Този цитат всъщност казва всичко. Той задава тона на историята, която предстои. И ни напомня нещо много важно, че истинската промяна не зависи от мащаба на мястото, а от мащаба на идеите и от решимостта на хората. И така, нека започнем с първа част – искрата на промяната в кнежа. Знаем, че всяка голяма промяна започва с една малка искра, с онова осъзнаване, че нещата могат, а и трябва да бъдат по-добри. Нека видим какво е запалило тази искра у нашия главен герой Ваня Иванова. Ето я и нея. Ваня преподава в една среда, която на много от нас ни е позната, обикновено българско училище в малък град. Но както ще видим, нейната история е всичко друго, но не и обикновена. И ето го и основния проблем, с който тя се сблъсква. От едната страна имаме методите, които вече, така да се каже, издишат, а от другата – учениците. Едно от дигитално поколение, което се движи с друго темпо, което говори на различен език. Ваня усеща, че за да ги достигне, тя трябва да проговори на техния език. А това тук е, може би, най-важното – нейната самооценка. Вижте, тя не обвинява нито системата, нито децата. Тя съвсем честно признава собствения си страх, който идва от непознатото. И точно това осъзнаване се превръща в нейната най-голема движеща сила. Втора част – да преоткриеш себе си. Пътят от страха до увереността. След като осъзнава своя страх, Ваня предприема конкретни стъпки, за да го преодолее. Тук ще проследим как тя се преоткрива, не само като учител, но и като личност. И ето я и повратната точка. Програмата «Учители на бъдещето» се оказва онзи катализатор, който й дава не просто знание и дигитални умения, а нещо много по-важно – вярата, че тя наистина може да се справи с това. Тук виждаме целия й път, събран в 3 ключови стъпки. Всичко започва с катализатора, един особено труден клас, който я кара да си каже «не може повече така». Следва обучението, цяло лято посветено на учене. И накрая идва трансформацията. Тя започва сама да създава дигиталните ресурси, за които доскоро само е мечтала. И ето го и доказателството, че всичко си е струвало. По време на пандемията, когато всички бяха затворени и учеха онлайн, нейните часове се превръщат в нещо специално. Този отзив от родител е може би най-голямото признание, че промяната наистина е успяла. Преминаваме към трета част – изпитания и малки победи. Защото, разбира се, пътят на промяната никога не е гладък. Нека видим едно ключово предизвикателство в нейната история, което наистина тества силата на духа й. Представете си само напрежението. Ваня решава да се яви на изпит за Google Certified Educator. За да го вземе са нужни 80 точки, а тя изкарва 79. Само една точка, една единствена точка не й достига. Това е емоционалното дъно, моментът, в който всеки от нас би се замислил дали да не се откаже. И тя съвсем откровенно признава – отчаях се. И точно тук идва обратът. Защото вдъхновението идва от най-неочакваното място. От тези, които тя вдъхновява всеки ден, нейните ученици. Те я насърчават, те я мотивират да опита отново. Това показва, че ученето винаги е двупосочен процес. При втория опит тя успява. И този успех е много повече от просто една оценка на изпит. Той е символ на победата над съмнението и доказателство, че подкрепата, която е получила, е била решаваща. И така, стигаме до четвърта част – заразяващото вдъхновение. Или как се проявява ефектът на доминото. Защото успехът на Ваня не остава затворен в нейната класна стая. Той създава вълни, които се разпространяват и то надалеч. Виждате ли как се случва? Като истински ефект на доминото. Първо, успехът на нейния ученик Криси, който печели национална награда. След това признание за цялото училище, което е прието в престижна програма. И накрая вдъхновението й прескача границите на града. Млада учителка от друг град се свързва с нея, за да се учи от нейните методи. Промяната наистина се оказва заразна.
И така стигаме до финалната пета част – знанието като приключение. Или как класната стая всъщност оживява. Сега ще надникнем вътре, за да видим как точно Ваня превръща ученето в едно истинско приключение. Добре, но какво означава всичко това на практика? Време е да видим как точно изглеждат часовете при Ваня Иванова. Ами, ето как. Това е проектът Южна Америка, който е перфектен пример за нейния подход. Тук географията не е просто точки и имена на картата. Тя се превръща в аромати, в вкусове, в цветове. Учениците не просто учат за този континент, те буквално го преживяват. И приключенията изобщо не спират до тук. Представете си само, в един час решавате загадки, за да избягате от стаята. В друг създавате свой собствен вулкан, а в трети готвите и дори комбинирате музика и математика. Това е учене чрез преживяване в най-чистия му вид. Но зад всички тези игри и проекти стои една много дълбока философия. Крайната цел не е просто да се предаде знание. Целта е да се запали онази искра на любопитството и да се даде на децата увереността, че могат да вървят по своя собствен път. И завършваме с този въпрос, който остава да виси във въздуха. Той ни кара да се замислим за дългосрочното въздействие на един учител. Защото в крайна сметка най-голямата победа не се измерва с оценките, а с бъднатите мечти на онези, чието път си успял да осветиш.